Привет, дами и господа! И така, от поредицата от нищо нещо, ето какво направих. Едно ножче от стара лозарска ножица, ето виждате. Ножче за носене на врат, може да си го сложите дори в колата или в джоба. Ето как ще стои. Така, няма да изпадне, няма какво да стане. Имаме тук изваждане с една ръка. Така, и ето го и самото ножче. Значи ножчето е за така, може да си го носите на врата, може да си режете доста работи, здраво е. И става и за рязане дори на дърво. Нещо от рода на, като на дърворезба или нещо такова, ето. Ще ви покажа. Виждате как реже. И няма никакви проблеми това нещо. Може да си отворите чипс, може да си... Те да знам какво може да си нарежете. Малко ножче хубаво. Сега да говорим за самозащита също е може би един много добър вариант, защото когато човек е в ефект, може да нанесе много такива смъртоносни удари, докато с това, освен да нараните, друго не може да направите. И в същото време може да предизвикате така паника в нападателя. И той да се откаже от вас. От покушението над вас, примерно. Макар че не препоръчвам такива истории, но все пак, нали, както се казва. Но да, много хора сега напоследък, като ме видят и често искат, дай нож, защото аз нали, нося винаги нож с мене, да си отрежат капачките, тези пластмасовите, които са, нали, не се свалят. Защо ги дразнат толкова тези капачки, нямам представа. Те повечето ги късат и те почват да стърчат едни и такова, като пият, он влиза в това и пцуват, кой измисли това, кой такова, нямат никаква хората, нямат координация и това е, не знам, по-селовно гледам ги всички така. Какво им пречи да отвори капачка, да остави дори да го боднем, да го натисне малко, няма какво да му стане. Много пък глезени станахте, не знам защо така. И иска да си отрежат, дай да си отрежа капачката, нали аз им давам, но не виждам какъв е смисъл, но както и да е. Да бе, изнервен народ. Всеки къса, дърпа, да тява капачката, пцуват, викат, какво го измисли това? Не знам какво толкова им пречи. Какво е? Толкова има, не разбирам. Защо е тази злоба, ето и нещо и така. Мерки и теглилки няма да правим, защото не си приготвих нищо. Нито везната взех, но е лекичко, не знам колко да има. Няма 50 грама, айде 50 да кажем. Нито линия взех, нито нищо не взех. 2,5 мм е дебелината на острието. Предполагам, че е ръждаема стомана и така. Но това е ножица, която е работила така няколко години и беше счупена пружината. Тая лидълска деца води, има една пружина счупена. И той човек можех да измисля по друг начин да направя пружина, но той човек като чу цената, вика, аз съм я купил там, не знам за какви пари и още толкова да дам, няма да давам. По-добре да си купя нова, викам, ти си знаеш. И той вика, подарявам ти, всъщност вика, не изхвърлия. Но пък аз нали съм си плюшкин, как така ще хвърля нещо, което може да се ползва. И така. Това е. Благодаря ви за вниманието. Ето капийката пак да покажа. Всичко е от круша. И така. Ето как влиза си тук хубаво. Модерно си влиза. Без никакви такова. Няма да тропа да лопа. Няма да падне. И така. Но всъщност то дори не седи надолу. То седи така. Ето виждате как стои. Това е. Благодаря ви за вниманието още веднъж. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, поставете един лайк, на вас нищо не коства, на мен ще ми даде някакъв стимул за работа по-нататъка. И така, абонирайте се за канала,
Така известно време не бех работил, защото имах такива здравословни проблеми, които още имам. Но надявам се да се оправим скоро и да почнем да работим по-пълноценно. Това е за сега. Пазете се, бъдете живи и здрави и до нови срещи!